Продължаваме с поглед към водещата тема от света. Доналд Тръмп и Джо Байден се изправиха един срещу друг в първия предизборен дебат в Съединените щати. Какви послания отправиха и какъв ще е ефектът на словесния сблъсък, коментираме в следващите минути с дипломата и президент на Института за публична политика, професор Здравко Попов. Здравейте, добре дошли. Благодаря за поканата. Благодаря, че сте тук. Професор Попов, след първото проучване на CNN, веднага след дебата, повечето граждани на Съединените щати, които са отговорили, смятат, че Тръмп се е справил по-добре от Байден. Какъв е вашия прочит? Това беше и моето впечатление, когато изгледах така наречения дебат, защото ние, европейците, влагаме малко по-различен смисъл в думата дебат, което предполага, че има някакви позиции, рационални, някакви идеи, където защитават тези идеи с доказателства, с факти. Това нещо в американското разбиране за дебат го няма. Тук имаме наистина, както ви го споменахте, словесна битка. Нали? Има някакъв словесен бокс, боксов матч с думи, с слово. И в някакъв смисъл това е характерно в начина, по който се провеждат политическите дебати в Съединените американски щати. Важният елемент в подобен тип срещи е да се покаже силата на единия на другия. В този смисъл, наистина говорим за победители и победени. Нали, за спечелили и загубили един такъв тип дебат, а не за някакви ясни рационални идеи, които всъщност те двамата по никаква тема и по никакъв въпрос не споделиха. Тоест, те не се съгласиха на нещо, което общо разбират относно бъдещето на Съединените американски щати. Кое спечели обаче на Тръмп дебата? Ами неговия характер, неговия стил, неговия начин, по който той води подобен тип битки от младостта си, ако щете, дори от времето, когато се занимава само с бизнес. Той има някакъв изработен такъв маниер, стил, в който се опитва винаги да побеждава. И затова той се държаше нападателно, Байден отбранително, значително повече се виждаше, че Доналд Тръмп се възползва твърде много от успеха, който има през 2016 година, когато успя да победи Хилари Клинтон в едно подобно състезание. И той приложи до голяма степен тези похвати, тези методи и тези умения, които той беше вече достатъчно добре докал. Формирал в тази битка, която той имаше за първия си мандат. Между прочим, трябва да кажем, че и двамата разменяха в някакъв смисъл хвалби относно собствените си мандати. Байден говореше за своя собствен мандат, колко много неща е направил. Нали, Тръмп говореше за своя собствен мандат. Тоест, ние имаме тук една малко специфична ситуация, когато двама президенти, които имат по един мандат, се борят помежду си за... Прецедент е това в американската история дори. Разбира се, че е прецедент. И следователно, по този начин ние виждаме, че те по-скоро се опитват да покажат предимствата си тогава, когато те са управлявали, а не толкова какви ясни визии имат за бъдещето на Съединените американски щати. До известна степен посланията в този словесен сблъсък бяха и анализите на тези послания бяха изместени от анализа на това Джо Байден ще може ли да изкара още един 4-годишен президентски мандат, защото видяхме всички, той губи мисълта си, въпроси много бяха повдигнати за здравословното му състояние. Как изглежда това при един действащ президент на Съединените американски щати? Как изглежда неговата партия? Защото и анализите на политолози, анализатори американски сочат към това, че демократите са в паника в момента. Не знаят как да действат по отношение на Джо Байден, който е единственият им кандидат. Те и двамата са доста възрастни. И сега все пак Тръмп е на 78, Байден е на 81 години. Дори си спомням в подготовката за тази среща в Атланта, се задаваха въпроси, независимо кой ще спечели, дали ще може да доискара мандата си тези 4 години в Белия дом, предвид възрастта им. Между прочим, в нападките, тъй като до голяма степен така наречения дебат премина и в много лични нападки, те се обиждаха преди всичко на такива възрастови особености, физически немощи, нали, до степен, в която помня, че Тръмп каза на това дали може да улучи една голф топка, която да е вкара на 10 ярда, че той няма сили дори за това нещо.
до такава степен, нали, беше сведена тази битка за физическите им немощи или мощи, които те притежават. Но погледнато доста обективно, доста отстрани, двамата някак си са плод на една стара школа политическа. И може би дори самата тази възраст и на двамата е някакъв странен симптом за това, че тази велика цивилизация, тази империя, Съединените американски щати, не могат да номинират хора, които са млади, витални, с чувство за бъдеще. Нали, нещо, което у нас в Европа това е по-скоро тенденция. Ние търсиме някаква виталност, младост. Нали? Виждаме го и във Франция. Да, виждаме го на много места. Го виждаме в това. А там, сякаш това е симптом за някакъв залез. Сякаш, нали? Толкова възрастни хора от някакви времена, нали, на студената война и така нататък. Така че това не е много хубав, така се каже, дизайн на тази политическа битка. А може ли Джо Байдън да бъде сменен в последния момент като кандидат на демократите? Моето хипотеза е, че той ще бъде сменен. Така ли? Да. Смятам, че тъй като това са по-скоро виждане на самите членове на Демократическата партия, на много сенатори и на много конгресмени. Те са много разочаровани. Дори думата, която употребяват в интернет, е дизастър. Те наистина Байдън не представя по никакъв ясен и категоричен начин позициите и силата на Демократическата партия. А това смяната му в последния момент не би ли означавала на практика служебна победа за Тръмп? Защото един кандидат на демократите ще има буквално 2 месеца да разгърне кампания, да събере финансиране, да отправи послания, да обедини партията, ако щете дори. Ами, възможно е да се смята така, наистина. Всъщност, сигурно си спомните, 2016 година се получи нещо подобно. Вече към месец септември се започна да се разбира, че Тръмп побеждава Хилари Клинтон. Всички така показатели даваха преднина на Тръмп в много проучвания и в много такива екзит-полове. И започна да се говори дали всъщност не би било подходящо в последния момент да бъде сменена Хилари Клинтон с Сандърс, който тогава имаше голямо влияние, особено сред младата публика в Съединените американски щати, в университетите. Но тъй като беше доста по-ляв от Хилари Клинтон, това малко се притесняваха демократите да не бъдат припознати наистина по начина, по който Тръмп ги наричаше тогава социалисти, комунисти и какво ли не друго. И че Сандърс много би така изпълнил този образ съдържателно. Ако си спомните, Хилари Клинтон дипломатически се разболява в известен период от време. Тя се отказва от някакви... И тогава се смяташе, че може би ще стане смяната. Тъй като по това време течеше обвинение за това, че тя получава класифицирана информация на своя домашен, нали, имейл. Което Тръмп използваше много умело. Много умело. И затова това нещо се случи в 2016 година, но очевидно плюсовите и минусите, анализите, които, нали, тези центрове на Демократическата партия са направили, са решили, че по-добре е да продължат със същия кандидат. Още повече, че там имаше едно много натраплива идея, след като вече сме успели да наложим чернокож президент, време е да наложим и първата жена президент. Тоест, те малко страдаха от своите натрапливи така идеологеми. А може ли това да се получи и сега, ако, да речем, се окажете прав, че Джо Байдън се откаже от надпреварата? Камала Харис ли е най-така очевидния вариант като негов наследник за кандидат? Не смятам. А кой? Не смятам, макар че то, което вие казахте, има основание, че по-добре е един вице-президент, който все пак е бил в Белия дом и притежава информацията, притежава опита на институцията. Но от друга страна, смятам, че тя няма как да се справи с Доналд Тръмп. Тя също е сравнително мек човек, не така се каже. Нали? Тази битка изисква срещу Тръмп да застане подобен на Тръмп. Нали? Кой би бил това? Това не мога да кажа. Добре, ако
Тръмп отново влезе в Белия дом, какво означава това за Европа? Какво означава за войната в Украина? Какво означава за войната в Близки изток? Защото именно поради тези причини геополитическото влияние на щатите ние толкова отблизо следим политическите процеси там. Какво ще получи Европа, ако Тръмп спечели? Сега, ние не можем да бъдем 100% сигурни, че това, което се казва в предизборна кампания, ще бъде управленческа политика. Нали, обикновено, кампаниите имат значително по-широк, нали, така, да се каже, полет на политическото говорене и по-голямо разширено говорене. Когато се влезе в институции, институцията дисциплинира по един или друг начин. Ти наследяваш някакъв дневен ред, който не можеш да кажеш, аз няма да изпълнявам дневния ред на външната политика на Съединените американски щати. Една такава сила като САЩ не може да си позволи да си играе така, нали, в тази ситуация. Така че в някакъв смисъл може да се предположи, че ще видим един по-рационален модел на управление, ако Тръмп, допуснем, че влезе в Белия дом. Но той каза все пак някакви неща и в тази, нали, битка от снощи, че той вероятно ще направи всичко възможно да спре войната в Украина. Но каза, че исканията на Путин не са приемливи също така. Той нещо повече. Той каза, че Байдън работи за успеха на Путин. Че цялото това въоръжаване и финансиране на украинската страна дава значително по-голям шанс на Путин да използва целия си военен потенциал. Нали? И всъщност в някакъв смисъл спирането на войната е по-изгодна за Съединените американски щати, отколкото тя продължи. Нали? Тоест, той се надява, че би могъл да използва своите така се каже, умение да прави сделки и да прави преговори, за да може да намери американски интерес в един мирен тип, нали, спиране на войната. Той спомена, че може би, ако е бил президент, и нямало да допусне да стане тази война между Хамас и Израел. Нали? Да, но за тази война каза, оставете Израел да довършат работата до край. Е, няма как. Ето това казвам аз, че ти можеш да кажеш някакви неща в предизборна кампания, но от друга страна няма как да не се съобразиш с това, което е дневен ред на света и в което Америка е въвлечена пряко. Нали? Така че това са по-скоро послания за избирателите. Нали? Не толкова за нас, европейците, или за останалия свят. Макар че някъде прочетох в мрежата, че преобладаващото колективно мнение в социалните мрежи на Китай е, че независимо кой ще спечели Белия дом, то всичко е в полза на Китай. Те и двамата, така да се каже, не знаят как да управляват много интересно световните мнение. Процеси, така че това е в полза на Китай. И двамата. Китай е в най-добрата позиция, който и да спечели, да, който и да изгуби. Да. Те се обвиняваха доста по Китай. Нали? Двамата в този дебат се обвиняваха по Китай. Все пак, ако си спомнете, преобладаващия съперник за САЩ по времето на Доналд Тръмп беше дефиниран Китай. Търговската война, да. И видовите, нали, мерки, които САЩ трябва да вземе по отношение на Китай, включително и по отношение на американските компании, които са локализирани на територията на Китай. А какво ще означава за НАТО, ако Тръмп спечели? Интересно беше, че всъщност нямаше разговор относно бъдещето на НАТО в този дебат. Някак си, сякаш то беше пропуснат този Тръмп разговор все пак го вмъкна, каза. Аз още преди години им казах да си плащат, смисъл, иначе няма да ги защитава. Не беше казано и нищо съществено относно Европейския съюз. Да. Това също беше някакси пропуснато, не беше водещ. Може би не е важна тема за американците до такава степен. Сигурно не е важна тема, но е важна тема за партньорството на САЩ. Нали? Към финал. В смисъл, да, това, което се случва днеска в Европейския съюз след изборите, би могло, нали, Тръмп да каже, че има някакъв стеж на консервативните сили в Европа, което за него би било в някакъв смисъл добър знак, че Европа се движи в една философия на консерватизма, която самия той споделя и би искал да така превърне в управленческа политика на Съединените американски щати. Благодаря ви за този анализ. И аз ви благодаря. Дипломатът професор Здравко Попов беше мой гост по темата за предстоящите избори в американските щати и дебата, който наблюдавахме снощи между